Здравейте! Аз съм Юлиана Дончева и приемам с удоволствие предизвикателството да вляза в играта през следващите няколко седмици, като водещ на предаването Извън играта. Днес в студиото гости ще бъдат едни изключително талантливи млади хора. Вижте кои са те. Той е можел да стане футболист. Тя е имала данни за певица. Сцената ги събира и са заедно повече от 10 години. Те танцуват като един, движат се като един, дишат като един. На вашето внимание, солистите на Софийската опера и балет Марта Петкова и Никола Хаджитанев. Здравейте, много ви благодаря, че дойдохте направо след репетиция в студиото на Националната телевизия. Изморени ли сте? Ами да, наистина идваме буквално. Тичахме до студиото. Да, умората е всъщност вече част от нашия живот, така че не мога да кажа, че днешната репетиция е била много по-тежка от вчерашната. Свикнали сме, това е нашия ритъм. Така че физическото натоварване, даже мога да кажа, че ми липсва в дните, в които го няма. До такава степен съм свикнала деня ми да започва да се изпота, да се умора, че когато това нещо отсъства, се чувства малко непълноценна, може би. Имаш ли моменти, в които сега, когато сме в една по-специална обстановка, вие сте имали по-дълги периоди, в които не сте били в залата и това да ви е липсвало много? Ох, първоначално мисля, че и за двамата беше голямо удоволствие първите две седмици. Да си отпочинете да, малко. Да си отпочинеме, защото ние от години сме с много интензивна програма. Летата са ни запълнени с гастроли, участия и сме да кажа, че от години не сме почивали пълноценно, но лично за мен след втората, третата седмица вече нещата доста загрубяха, така да кажа. И почна много да ми липсва движението. Много. Беше, сега си давам сметка, след като се върнахме в залата, че преболедувахме тази пандемия определено. Това, което ми се стори много любопитно и при вас двамата, защото аз очаквах всеки един от вас да избере някаква друга професия. Ти си бил почитател на високите скорости, футболът е обличал, поне това, което знам. Да. А пък за Марта човек би помислил, че ще иска да пее, като си има предвид на кого е дъщеря, а ви избирате сцената, избирате балета. Марта, например, децата като малки мечтаят да станат балерини. Да, с изключение на мен, може би. Да, противно на всички малки деца, които искат да се видят принцеси с корони, с балетни пачки, това изобщо на мен не ми е хрумвало. По-скоро решение беше на така предложение от близко семейство и решение на семейството ми. Но наистина го имаше този стремеж от страна на баща ми. Искаше му се да ме насочи, да продължа неговия път с пеене. Винаги е твърдял, че имам чудесен глас. А ти опитвала ли си въобще да пееш, щом той те е преценил, че имаш гласови дани? Опитвала съм. Определено не беше моето. Не знам, ако ме бяха натиснали в тази посока, не знам дали с времето нямаше пък да заобичам това нещо, тъй като и с балета стана така. Аз попаднах в балетното училище, без да съм искала, без да съм се подготвила. И с времето се влюбих в това изкуство, с времето, когато почнеш да го опознаваш и мога да кажа, че продължавам да се влюбвам в него с годините все повече и повече. Рутината по никакъв начин не те уморява. Напротив, сигурността и годините опит ми правят още по-сладки стъпките на сцената сега, защото наистина пътя е дълъг и не от първия спектакъл можеш да му се насладиш, не и от втория, ами така, когато мине време, когато се чувстваш по-уверен, по-сигурен, когато наистина си кажеш аз мога и съм добър, идват най-сладките моменти, излизаш на сцената и танцуваш наистина от сърце и душа и с пълно удоволствие. При теб се личи наистина, че и двамата го правите с емоция, с чувство, което се забелязва от зрителите в залата. Мисля, че и при теб пак едно семейство близко те е насочило към балета. Да, моята братовчетка всъщност беше в балетното училище. Аз самия бях доста енергично дете. По цял ден прекарвах времето на улицата. И просто тя предложи на майка ми, защо не пробваме в балетното училище. И така, майка ми, така, цялото семейство се съгласиха да пробваме.
Аз, разбира се, изобщо доста стресиращо ми се отрази първото влизане в залата. Всеки път гледам да го спомена, защото беше пълно само с момичета и бяха около стотина момичета. Единствено и само, и аз изпаднах абсолютно в някакъв шок. Излезах веднага, казах не, няма да се върна тук. И пак с много вещания, пак влезнах в залата и тогава видях едно момче, много близък моя приятел Румен, съученик, и така си казах, щом сме двама, страшно няма. Това е бил знак на съдбата, защото може, да. Ако не го видиш, да се откажеш. А това сега, това са туфлите, с тях репетираш или това са тези в момента туфли, специално тези? Около 4 спектакъла вече, правни са неколкократно, но и съм репетирал с тях. Да, за нарочно донесех така използвани, за да се види за какво става въпрос. За какъв труд по тях се има така следи от... Да, и още пак са запазени. Обикновено вече като почна да се късат, ги сменяме, защото... Да, на колко време горе-долу? Зависи от спектакъла, зависи колко време прекарва залата с тях относително. По-сложно е при жените, имали кръв в палците, ето, защото сме гледали страшни филми. Има. Да. Вижте, на мъжете просто зашиват два ластика. И това е. Докато жените, една обработка на балетния палец ми отнема страшно много време, така че да го направя удобен, така че да зашия всяка една неравност по него, да мога да го огъна, за да седи по моя крак. Ползваш чук, ползваш лепило, ползваш запалка. Това де-факто е направено по твоя крак, така ли? 1000 атрибута, да. Та всъщност отнема много време да ти стана удобен балетния палец. Но до такава степен аз съм свикнала с тях, че страшно много ми липсва, когато имаме спектакли, когато и те не са на палци. Това е част от моите крака. Но да, раните, ноктите, мазолите, всичко това го има. Доскоро щях да кажа, свикнала съм и не му обръщам внимание, докато след тези месеци почивка, явно краката са успели да ми се изнежат, успяха да зараснат, успяха да придобият един хубав вид, в какъвто аз не съм ги виждала, защото обикновено, като се събуя боса, хората отвръщат поглед. И всъщност първите спектакли, които изиграх, обелиха ми се петите, паднаха ми ноктите, станаха ми мазоли, възпалиха ми се. Беше пълен ужас. Всичко започна на ново, това, което Никола каза. Цялото тяло преболедува. Но като изключиме тази дълга почивка, палеца наистина е част от твоето тяло, така че свиква се с това. На сцената почнахме да танцуваме. Първите ни спектакли бяха две и може би... Девета. Това е много дълъг период. Вие, предполагам, вече се усещате за всяка една роля. Например, знам, че Марта в някои спектакли, например, Възпящата красавица е била с температура. Когато не е в този комфорт ежедневния, усещаш ли я и как трябва ти да реагираш? Имате ли някакъв синхрон специално изграден в тези години? Имаме много хубав синхрон и в живота. Много близки приятели сме и винаги съм казал, че това ни дава една увереност и спокойствие на сцената, като сме заедно. Да, разбира се, имало и моменти, в които на един от двамата му е било по-тежко, но винаги сме се опитвали... Как да кажа, да предадем енергия и заедно да направим спектакъл. В смисъл, за нас, аз винаги, когато съм танцувал с Марта, няма аз и тя, а просто сме заедно. Марта, първата ти роля е била Жизел? Първата ми роля наистина беше Жизел и бях много малка за тази роля. На 20, може би 2 години я изтанцувах. Даже лъжа, по-рано. 19. На 19. На 19. Да, така доста смело решение на тогавашния ни балетен директор, професор Петър Луканов. Явно се е виждал сериозен потенциал в мене още с влизането ми в операта, но сега, връщайки се, да, мога да кажа, че съм се справила, но сега, изигравайки я, ще е по съвсем друг начин. Тъй като, казвала съм и друг път, за мен е житейски опит много обогатява един човек. И когато човек се сблъсква с различни емоции, които го разтърсват много по-лесно, може да предаде после на сцената, тъй като тази емоция вече става позната за него.
На 19 години аз съм била още дете. Спектакълът е много драматичен и много, много е тежка историята. Когато животът те поучука малко и когато ти се случат и неприятни, и приятни неща, и една разтърсваща любов или една загуба, вече тези емоции са някъде вътре в теб и когато дойде момента да ги предадеш, те са ти познати за добро или за лошо. Да, смятам, че доста по-достоверно би го изиграла спектакъла сега. Мисля, че и двамата, когато излизаме на сцената, за нас няма малка и голяма роля или малка и голяма сцена. Дам си сметка, че където и да сме ходили, дава абсолютно всичко от себе си. И винаги гледа да, да даде най-доброто, което за нашата професия е страхотен плюс. А в това дългогодишно партньорство има ли някой от двамата, който да е водещ? Винаги, така не може нещата винаги да са в някакъв абсолютен баланс. Да, смятам, че по-скоро тя. Ти преди малко спомена за нашата, нали, ежедневна рутина. Аз просто бих казал, че няма рутина, защото ние всеки един спектакъл, след като приключи, почваме от начало работа, почваме да търсим все по-сложни неща, все по-нови неща и така плюса в нашата професия, че гледаме да надграждаме. Ако говорим за нашата сцена, българската сцена, знам, че Марта се чувства много спокойна, когато вижда на първия ред своите родители, баща си. Какво ти дава тяхното присъствие в залата? Успокояваш ли се повече? Дава ми спокойствие, дава ми увереност. Винаги преди да изляза на сцената, мисълта ми е, че мама и тати са тук. Някак си тази мисъл много ме успокоява. А ти имаш ли някой, който винаги да е в залата, който... Мама, разбира се. Тя е постоянно присъствие на всички мои спектакли. Те се вълнуват заедно, да, нашите майки. Да, те са просто... Много се вълнуват и наистина ни дават едно спокойствие. И, аз си спомням преди години, като почнах да танцувам слова в театъра и майка ми на всеки спектакъл. Идваше на всеки спектакъл и в един момент трябваше да отидем в провинцията да танцуваме. И си вих, мале, мама няма да има в публиката, аз малко по-детски имам. Та така, да, много определено ми... Так, да, но на чужда сцена вече нещата са по-различни. Да. Аз ви предлагам тук да видим на видеостената нещо много интересно, като предизвикателство или като въпрос. Здравейте, Марта и Никола! Искам да разкажете за балетната гала вечер. Какво преживяхте под обсада в Донецк преди няколко години? Какво? Засмехте се, нещо било много забавно. Ами беше незабравимо. Аз такова нещо не бях... По време на война танцувахме в Донецк. Никола може би ще разкаже по... Това беше, да, кризата точно в Кримския полуостров и решиха да направят балетна гала абсолютно по време на война. Беше доста тягостна атмосферата. В смисъл, никой по улиците с едни... С ескорт навсякъде, джипове, светлини, не се спираше на светофари. В един единствен хотел, много луксозен, с облепени стъкла, да не се случайно има някакъв взрив. Разбрахме, че една седмица преди това беше паднала някаква бомба в театъра даже. Всички декори, костюмите се чудиха там в заводите, как ще направят. Ужасно не беше. Това не е било отменено. Да не, било... напротив, те искаха да се състои една страхотна черта. Може би... руско-украинска, не знам какво да кажа, но те твърдо бяха решили да се състои тази балетна гала. А най-интересното беше, че нямаше свободно място. Беше пълен театъра догоре. Как усетихте публиката? Че града беше абсолютно безлюден. Аз абсолютно един човек не видях. И те не ни даваха. Залата беше пълна и все едно няма... Все едно нищо. Потопили сте ги в вашата... Беше страхотна атмосферата. Хората бяха много щастливи от мен, което също много ме... ужаси. След спектакъла бяхме на коктейл, всички участници и през 2 метра имаше по един с автомат, който седеше. Беше много особено, наистина.
Вие като изключително талантливи балетисти сте, имате много покани от цял свят, пътували сте много. На коя сцена сте се чувствали така най-добре? Ви на Болшой театър сте били? Ами да, Болшой театър, аз смея да кажа, че това е театър, в който дори не съм си представила, че мога да танцувам. Но не е мястото, където ми е било най-комфортно. Това ще е. Да, защото беше обсипано с огромно напрежение. Отидохме за два дни, всичко стана много набързо и така не успях истински да се наслада на целия процес, на спектакъла. Мога да кажа, че в Норвегия беше мястото, на което съм се чувствала. Толкова години казвам, никъде не съм искала да работя. Винаги съм била съм родолюбец, искам да съм в България. Единственото място, което мога да замина да работя, е в Осло. Това е истинско предизвикателство да останете въпреки всичко тук на наша сцена и да радвате българските зрители? Аз лично за себе си, от към кариера, за мен нещата много добре се развиха в България. За жалост имаше огромна дупка в поколенията, когато аз завърших. Много млади момчета бяха в чужбина, насякъде. Почнах бързо да танцувам първите роли и смятам, че за моето развитие като танцор, ако бях заминал някъде, нямаше да съм това, което съм в момента. Мисля, че нещата при Марта се дадат по друг начин. Ами аз пък... Да, трудно е. Аз също, може би, на 14 години заминах за Вашингтон на една балетен, на един балетен летен семинар. Бях съвсем сама, на края на света, не знаех език. И беше много драматично. Смятам, че това изигра голяма роля при мене, така остави една травма. Чак сега си казвам, че може би ако наистина, ако бях заминала някъде, може би по друг начин щеше да ми се... Не, то със сигурност щеше по друг начин да се развие кариерата ми, но никога не съм съжалявала, че съм останала в България и наистина хванахме такива години, че има много спектакли, че има пълни салони, че е топло, че има хубави костюми. Нали? Не са тези години, които точно аз като влизах бяха със студените салони, малкото публика. Така че не ми е липсвало нищо. Кога са били най-трудните ти моменти, специално на теб? За всеки човек, всеки творец, откъсването от сцената заради, примерно, раждане на дете, отглеждането му, това си е все пак голямо изпитание. За теб този период ли беше изпитание или имаш някакви други, които ти е било по-тежко? В началото, като тръгна с въпроса, първата ми асоциация беше това, да. И то не е толкова, че ми е липсвало да танцувам, колкото ми беше ми трудно в началото да се оправям. Бях много млада, много ми липсваше съня и така се насъбра няколко месеца, които доста трудно се успях да изляза от това нещо, но пък много бързо почнах работа почти на третия месец и изобщо социалните контакти, средата, колегите, така много бързо се оправих и продължих. Но да, определено това беше труден период. С дъщеря ти сега какво се случва? Тя няма окончателно или ще става балерина? Окончателно. Ами тя много искаше. Аз така съвсем целенасочено отбих, тъй като смятам, че за съжаление не е наследила нищо на майка си, като физически дадености. И нямаше никаква драма. Тя каза, добре, щом няма да ставам като теб, защото тя каза, аз ще стана като теб. И аз казвам, не, ти за да станеш като мене, трябва много време да работиш и да се трудиш. И тя каза, добре, значи няма да ставам като теб, ще стана нещо друго. Та, сега ще видим какво. Учи, танцува, не балета ми, други танци, езици, така че ще покажем. Да, а при теб, Никола, твоя син? Как виждаш, какви... вече има ли някакви интереси? Ами той така от ранна възраст почна да посещава спектаклите на операта и в началото беше много въодушевен, как и той явно като бубето иска да танцува, да става балетист. Той танцуваше в фоайетата, аз във всеки антракт Боян танцуваше. Аз винаги съм казвал, че нали, вече човек като е минал през... как да кажа, през целият този труд и знае каква психика всъщност трябва и колко работа трябва.
нещо мило и драго не ми дава да го запишам за балетист. И все така настрани до момента се стара да го държа. Той постъпи в музикалното училище, вече първи клас. Свири на тромпет при господин Кира Македонски. За сега се радва. Носи му удовлетворение. Не знам, надявам се така да продължи в тази посока. Една от най-емблематичните роли за всяка една балерина е от ролята на лебеда, белия, черния, лебедово езеро. Една от най-тежките роли. Ти как чувстваш, с какво удоволствие играеш белия лебед, черния или според настроението? Дълги години мога да кажа, че белия лебед беше огромно предизвикателство за мене и белите картини от второ и четвърто. Така много труд съм хвърлила и никога не съм била доволна от себе си. Винаги съм се чувствала по-сигурна и по-уверена в ролята на Одилия в черния лебед. Но настъпи един прелом преди няколко години. Някак си успях да почувствам и Одета в тялото си и мога да кажа, че сега не мога да кажа коя от двете роли ми е по-любима. Странно, но почнах да харесвам и този спектакъл. Не, че аз не съм го харесвала, но просто винаги съм го свързвала с огромен труд. Огромен труд и по някой път ми се е струвало чак, че е непосилен. А при мъжете как е? При тях като че ли винаги за ролите на жените повече се интересува публиката при мъжете? Да, нормално. Така да е по-известни са всъщност. При нас ние също имаме доста тежки спектакли. Може би една така мъжка роля Солор в Баядерка. Там се редуват две партньорки и пак бих се върнал на Лебедово, че наистина много години труд ни трябваше и на двамата, в частност на Марта, да усети спектакъл, но абсолютно се познава кога има да играе Лебедово. Тя отслабва, отслабва мигновено. Повече от вас не мога да се представя колко не. Още така става малко нетърпима жена и я заобикалям отдалеч. Но това е само единствено при Лебедово езеро. Се е случва. Аз изпомням на плажа седиме това лято и моята директорка Сара Нора Кръстева ми звъни и казва: как си, почиваш ли? Аз да, почивам. И тя: само да ти кажа, че излезе един спектакъл на Лебедово, с него ще откриеме балетния сезон. И аз: да, добре. Директно ме преряза корема и край, почивката свърши. Аз всичко се защо трябваше да ми се опраща. Да, много е тежък спектакъл, наистина. Но пък удовлетворението след този спектакъл е най-голямо. Налага ли се тогава да спазвате определен режим, да се храните по определен начин? Аз с течение на годините почнах да се ограничавам и то когато съм почивка. През останалото време общо взето си яда доста нормално и не се песта нито от сладко, нито от тесто, от нищо. Плюс е, че цялата енергия, която влагаме в работата си, изгаря почти всичко. И затова почнах да ставам много внимателен, когато почивам, защото продължавам да ям със същия апетит и темп, но не правя нищо. Но слава Богу, така още сме млади, бърз метаболизъм. Бързо качвам, бързо свалям много кила специално. Да, ми аз... Това, че ние сме постоянно в залата, сега излизаме от репетиция, не сме яли още, сега ще се върнем в операта, пак няма да сме яли. В почивката успяваш да хапнеш нещо, но ти не можеш да се наядеш, защото тя е малко или защото после отиваш на репетиция с партньор или просто защото не ти е комфортно на пълен корем да се въртиш, да скачаш. Така че ти имаш едно на ум, че докато върват репетициите, няма как да се нахраниш нормално, но след като свърши работния ден, смятам, че и аз съм от хората, които много обичам да се глеза и да похапвам, както и Никола. И често след спектакли или когато сме пътували, така си организираме наша си вечер, да ни е вкусно или сядаме на ресторант. Така че да... Аз по пандемията, всъщност, месеците почивка, така наистина се отпуснах и психически една почивка, и физически. И тъй като не съм почивала никога повече, може би от 10 дни не са ни се събирали почивка от последните 7-8 години. Тези месеци аз успях да кача 6 кг и просто аз чак не можах да се позная, нали, с бузи, женствена, изобщо останах друг човек. Не, че не ги свалих много бързо,
Но това за мен също е някакъв стрес на организма. 6 кг, аз не съм била толкова никога. Килограмите не са проблем, да, за сега. А сега какво подготвяте в момента? Ми подготвяме нова премиера Танго. На 26 и на 28 април са първите спектакли. Доста интересен спектакъл. Танго не съм играла допреди това. Така че отново на сцената съм с Никола. По-различен, по-интересна е работата. Хореографията е на Светлин Ивелинов. Той е директор на балет в музикалния театър. И да, както спомена Марта, не сме играли танго преди това, но то на базата на класическия балет с неокласически движения, според мен ще е един много хубав спектакъл. Аз съм сигурна, че сте си мислили за това колко време така има пред вас и направих една справка, например, Плисецка до 75 години играла, така че има още. Някак си иска ми се да продължа с балета, искам и се да мога да предам своя опит, дали ще е на деца, дали ще е на колеги. На балетна школа двамата може да направите. Би могло и това също сме си мислили. Но Аз често се замислям, просто се чукам на дърво. При нас една травма сериозна може да те изкара до живота от това, което си. И всеки един момент в залата или на сцената имам едно научие. И съм се замислял наистина, както каза Марта, или така да предадеме своя опит нататък. Лека по лека ще видим, да сме живи и здрави. Да, просто си пожелаваме да, до 70 дни. И да сме здрави, няма да го причиним едва на никой. Няма смисъл. С така цялото си сърце и знам, че всички, които ви гледат с удоволствие, стискат палци наистина да ни радвате от сцената, колкото се може повече години. Много ви благодаря. Целият разговор можете да видите на сайта на БНТ. А сега останете с предаването БНТ на 60 с водещ Драгомир Драганов.